Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега се спирам на въпрос на Данислав Михайлов, който се интересува от приспособленията, които механиците държат при влизането на автомобилите в бокса. Дали става дума за инструменти, за насочени към спирачките, за охлаждането им, изобщо какъв е този елемент? Да, става дума за едни устройства, които поддържат въздушен поток към спирачните апарати, към спирачните системи, така че температурата в тях да започне постепенно да спада, без да се образува онова характерно остъкляване върху накладките и дисковете, което често пречи на пилотите и в хода на самите състезания, тъй като въздушният поток от движението на автомобила при спирането му в бокса спира, а температурите са все още твърде високи. За да намалеят те възможно най-бързо, просто механиците използват тези специфични духалки, така да го наречем най-популярно, с които да намалят температурата, да няма повреди, всичко да премине както трябва и да се прибере автомобила в бокса, за да се направи следващата серия от обиколки или пък, ако е приключил състезанието, просто да бъде прибран вече в контейнерите, всичко да продължи. Това са устройства, които се използват още от 90-те години и те са изключително развити, също с много точно прецизирана скорост на движение на въздуха, температури и всичко останало, така че да бъдат спирачките в оптимална форма. Знаете, че спирачките дискове се нагряват до 1100, 1200, 1400 градуса някой път в Канада, така че се нуждаят от едно много внимателно, много прецизно охлаждане. За да работи добре пък самата система, самия диск, трябва да бъде нагрят към 400 градуса, така че температурите са много сериозни, трябва да се внимава след това от механиците при свалянето на гумите, при изгубяването на колата и всичко останало. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.